Страшни игри за Roblox, част първа. Днес ще си говори за Fashion Diva. Това е модна игра, в която има много ботове, които изглеждат неистински и говорят като истински. Но ако се загледате, ще видите това лице. Но също за някои хора там няма нищо и съвсем всичко е черно. Но въпреки това, ако попитате дали там или тук има ботове, ще ви премести в страховита игра. Ето и клип на някой, който го опитва. В играта, в която ще се телепортирате, изглежда като изоставена писта. Също там ще видите човек, който е облечен в черна. Ако се приближите до него, потребителското му име ще започне да се сменя. Ето още един клип от него. Ако проверите списъка с играчи, ще видите, че сам вие. След време ще чуете любещ писък, който може да ви оплаши. Това е, което знам. Пазете си.